Сега ще направим един тест с металотърсачът Macro Gold Cruiser на 61 кГц, как фаща парченца самородно злато в скалите. В случая сме го вързали с корда. Ще направим опит. Ето една цепнатина, която между другото беше извадена много финна съчмичка преди малко. Включили сме го на класическия режим за търсене на самородно злато, Джен. В други видеа сме показали как стават настройките. В случая гейна ни е 72, звуковия прак 9 малко сме нарушили. Айсата може малко да го намалиме. Айсата е интелигентен възстановител на прага на апарата. Правиме грунт баланс с натискане на копчето грунт. Напомпваме. Много е ниска минерализацията тук. Ето, това ви е фона, нали? Фанали сме грунт баланса и слагаме в дупката парченцето самородно злато. Виждате, то не е много на плитко. Ставаме пясъка. Пак ви казвам, не е много минерализирана почвата. Ето и ново метал, примерно, как се чува в момента как чуваме фона на подобен сигнал. Това е в all metal. Забележете какво ще стане, ако натисна копчето boost. Категоричен сигнал. Това е една добра демонстрация и за работата на копчето boost. Ето вижте, в all metal може да натиснете и да проверите. Но ако искате, може да го стартирате и перманентно. Виждате ли долу надписа boost? All metal. А не дайте прекалявате. Засилва апарата, но да знаете, че ако има по-голяма минерализация, в случая няма голяма минерализация. Фазата ни е около 68-9, нали? Не е нещо страшно. Но го чуваме доста добре. Ето ви го без boost. Чува се, но по-неубедително. Вижте, приготвил съм и една хубава изненада за вас. Без буст. Без буст. Тук също е същата земя като тук, т.е. засичаме сигнала, който... И то е доста голямо разстояние. Вижте какво ще стане, ако натиснеме буст. С дискриминация даже. В смисъл с число, не с дискриминация. Това е all metal, извинете. Я да видим какво има тук. Виждам, че има голямо парче самородно злато. Това беше просто един реверанс към всички колеги с пожелание да намират такива парчета злато. По-скоро ми родавам беше теста с малкото парченце самородно злато в началото на клипа. Това търсиме още взето по цепките с металотърсача Macro Gold Cruiser. Успехи!